Тези привърженици на Левски, които подкрепиха през седмицата Лацио, национални предатели ли са, както се опитват така някои колеги по-образно да ги изкарат? И какво е вашето лично мнение, предполагам, че и националния фен клуб, за към оне момчета, които подкрепиха отбора на Лацио в матча им в двубоя срещу Лудогорец? А Лацио срещу кого играха на националния стадион? Срещу Лудогорец. Лудогорец националния отбор на България ли са? Не, не са национални. Значи няма как да са тогава национални предатели, може да са разградски предатели. Първото, което е. Второто, което е приказките, че в половината национален отбор играе в Разград, са пресилени, защото там основно играта се движи от чужденци и има двама българи, които евентуално имат бъдеще в националния отбор. И в Разград евентуално. Второто нещо, което е, въпреки изключителната организация, която проявяваме в последните години, добра комуникация, все пак привържениците на Левски са свободни хора и имат право всеки да подкрепи този, който му е симпатичен. Минаха 25 години от времето, когато подстрой ни водеха някъде, за да подкрепяме някого, защото така са решили медиите, или държавата, или футболния съюз. Или партията. Тогава всеки си прави, тя партията е вече държава. Общо всичко. Всеки си прави сам избора. Както знаете, имало е привърженици на Левски, които са симпатизирали на този матч на Лудогорец. Аз не съм от тях. Аз също симпатизирах на Лацио. Разочарован съм много от играта им. И смятам и твърдя, че всеки има правото да подкрепя, когато става дума за клубен футбол, който иска. Никой няма право да съди някой заради избора. В тази връзка искам да ви попитам, вие приятели чужденци имате ли? Имам. Аз лично да. Да, а за непознат българин бихте ли ги заменили тези приятели чужденци? Ами, не съм се замислил, може би не. Приятелството не се делят по етнически тогава си отговорете и на въпроса, национален защо... празник според мен. Тогава си отговорете на въпроса, защо сме били за Лацио. Не, те са ни приятели, чужденци са приятели, са, другите са ни неприятели. Какво повече да коментирам? По-правилно изговаряха Левски като име, отколкото Разград хората. По-правилно го изговаряха полиците, като пееха Левски. Нали? И те пееха Левски оле, другите пеят КЗВ. Освен това, това не е първият случай такъв в България. Истерията е абсолютно изкуствено се създава. Вие знаете кой друг случай визирам. На днешния ден, преди години. Това е личен избор. Няма какво го коментираме. Но не е за първи път да се случи в България. Така че изкуствено се коментира тая. Само Колбаския гол подкрепиха Галил Гилбоа срещу Левски. Не, говорим за ЦСКА срещу Ливърпул, но... Когато играхме ние. Но... И никой не им се сърди, това си е личен избор. Се коментира. Това си е личен избор. Да, да, ние не ви коментираме, аз казвам, че случая. Че случая не се е случил. Не, тъй като излезнаха някои привърженици на ССК, казаха, не, ние това не може да се случи при нас. Не, защото. Аз също смятам, че е абсолютно свободно и всеки. Ама не, имаш. Не може да се заклеймява пристрастията на един. Значи сега ще има също гости от Ливърпул, които ще дойдат на матча. Да подкрепят ЦСКА в дербито. Това е нормално, имаме приятелски отношения с тия хора. Не виждам какъв е наистина проблем. Сега, другото, мен по принцип ме очудва това, че на матч на Лудогорец в София се събират, да кажем, 35 000 зрители. Аз не мога да си обясня откъде дойдоха тия хора и какво случи. Те в Разград не могат да съберат 2000 човека, в София събират 35 000. Значи, за мен българина те, в това отношение е инсерджия. Дошли са тук Лацио, Лудогорец са били 5-6 отбора в Европа и всичко се е юрнало да гледа Лудогорец и да ги подкрепя. Това не съвпада с моите разбирания. И необяснимо за мен. Съм много добре знаме, че Лацио не е мерилото на европейския футбол, то е едно обикновено отборче, нали?
Комплименти все пак за Лудогорец. Нали, победиха ги. За този проблем за феновете на Левски, които нали, са подкрепили това отборче Лацио, защото това за мен е едно отборче. Нали, проблема си е лично така техен, но някакси не беше така... Не е нали, красиво, дидат някакви от 2000 км нали, от Лацио и ти да ходиш да ги подкрепаш. Сега не знам какви са им приятелските отношения между феновете на Левски и феновете на Лацио. Но това според мен е... Аз не се интересувам от нито от Лацио, нито от Лудогорец. Аз се интересувам от ЦСКА. В момента окей, Лудогорец е най-добрият отбор, нали? Признаваме го всички. Правилна политика на господин Домовчиев. Зае най-доброто. Играят най-красивия футбол. Мисля, че това е достатъчно. Са, всеки... Да. Всеки може да си подкрепя, нали, който си иска. Поздравяваме ги, да, за успеха, за класирането. Лично нас, като фенове, не ни интересува този отбор с кой игра и какво се случва. Аз даже гледах по това време Слонси и Наполи. Въобще не обръщам внимание на Лудогорец и не мисля, че след като са български отбор, всички трябва да се избиваме да ги подкрепяме. Едва ли има... фенове на Барселона, които да се радват на успехите на Реал Мадрид или обратното. Това си е клубен футбол, не националния отбор. Предстои ни матч с Беларус. Верно, контролен матч, цяла в сряда. Смяташ ли, че тези 35 000 човека, които бяха на Лудогорец, ще да подкрепят националния отбор? Ами, не. Значи няма нищо общо като заряд матч, все пак е приятелски. И сега, доколкото подочувам, нали, доста хора все пак оня ден за матча с Лудогорец са присъствали срещу безплатен билет, ухажвани са по един или друг начин да бъдат там. Така че не мисля, че националният отбор срещу Беларус ще мога да събере подобна публика. Би било хубаво, сега все пак София, 2 милиона град, да могат да ходят поне по 20-30 хиляди зрители на мачове на националния отбор. Имаме претенции, че сме футболна нация и затова призовавам всички да се активизират и да идват на стадионите, да си подкрепят отборите на стадиона, а не да са фенове на маса и пред телевизора. Няма нищо страшно да идвате на стадиона, идвайте, подкрепяйте отбора, радвайте се, страдайте с него. Това е живота на фена. Това е живота на фена. Господин Христов, последни думи. Призив някакъв към феновете на Левски, които са определено крайно разочаровани след последната загуба в Надежда. От безпорядъка управленски и спорттехнически в клуба. Накрая искам да поздравя целия български народ за днешния празник. Нека всички да си дадем сметка, че свободата е нещо, което не е дадено, си трябва да се отстоява. Че когато преди години сме били освободени, то не е завинаги и трябва да се борим за свободата си и сега. Помислете, българи, на тези неща. А към левскарската общност, която е най-голямата в България, искам да отправя призива: елате на дербито, подкрепете отбора, независимо от моментното му състояние, защото Левски го е имало и ще го има и ние сме длъжни да бъдем с него и в добри, и в лоши моменти заради паметта на дедите ни и в името на бъдещето на децата ни. Добър завършък от страна на синята общност, господин Василев. Ами, да, също призовавам всички фенове на ЦСКА да дойдат на стадиона. Не се поддавайте на тия внушения, че публиката на Левски е едва ли не най-многобройната. И този сезон ЦСКА на първо място по посещаемост, въпреки че
Левски имат 100 годишнина, фанфари, обещания, 20 победи, 30, 50 и така нататък. Като публика ние на стадиона показваме, че ние сме най-многобройната публика. И затова призовавам феновете на ЦСКА да дойдат, да подкрепят отбора и да се радваме на една добра игра и победа в събота. Защото този отбор на Левски мисля, че е напълно преодолим и няма да имаме проблем да ги победим.